Божко сме пили едно кафе и след тези избори няма да има правителство. Той ще изчака кой ще влезе в Белия дом и ще си нагласи играта според новия си началник. Защото удреш коалиционния си партньори и си измиваш лицето на Запад. Бате не ги обичате. С Бойко ви е ударил заради висок рейтинг. Тези неща ги научаваш движение. За 4 години няма как да не сте ги разбрали. BTV и Нова телевизия, те се командват от пиара, как се каже, Севдалина Арнаудова. Когато Кирчо и Кокорчо направиха далаверата с гъста, аз бях първия, който и... Вие влизали ли сте в страдите на Доган? Не видях някой да е въздържател. Всички си пинаха. Аз също не съм въздържател. Да, бе известно, че Доган прекалява с концентрата или с силните питиета, с алкохол. Тази легенда как Доган спасил етническия мир, как Доган едва ли не трябва да му целуваме краката, че спасил България, няма такова нещо. С Доган е проект на службите. С 100% е проект на службите. А на българските или на руските? Че с заплатата на депутати на министър не може да си направиш не сарая, ами 3 сарая, не може да си направиш 3 апартамента. Доган не трябва да се прави на света вода, не напитай на монахиня, защото на практика той въведе този олигархичен. Той вкара олигарсите в политиката. Хора, които са против джендър идеологията и нейните проявления в българската политика, хора, които смятат, че суверенитета на държавата е по-важен от лакейството и раболепието. Описвате възраждане. Те се борят за егото на своя лидер, всички го знаем. Не искам да говоря за човек, който от 17 години ми е бил подчинен и съм му плащал заплата. Същият е Костадин, който е бил на неговата трапеза. И той го е финансирал. Вие гледате подкаста Гледна точка. В студиото вече е Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО, бивш министър на отбраната и вице-премиер. Здравейте, господин Каракачанов. Здравейте. Последните дни всички говорят за инцидента, който стана в граф Игнатиево. Кой е виновен според вас? Според мен е виновно безхаберието на българските политици. Ако тръгнем да търсиме вината в пилотите, Бог да ги прости хората. Тръгнем да търсиме вината в техните началници, за какво да я търсиме? Всъщност, защо се случват тези инциденти в мирно време? Защото на армията се гледа като на нещо, как да кажа, на нещо излишно. Нашите политици, колкото и да се бият в гърдите, че са големи евроатлантици, големи натовци, просто са едни безхаберници. За тях армията е една декорация. Те в продължение на 30 години я грабиха тази армия. Защо бяха унищожени строителни войски? Под благовидния предлог, че не трябва да има дискриминация на турците и циганите, които обикновено служеха там. Да, те служиха там не защото турци и цигани, защото бяха без образование в по-голямата си част. Лично в моето поделение аз съм служил в ракетни войски. В най-модерните за това време Варшавския договор ракети С-200 имаше и турци и цигани. Само, че бяха хора завършили средно образование. Истината беше, тогава питах тогавашния председател на комисията по отбрана, защото аз бях член на тази комисия, това е 99-та година, защо го правим това? Това дава, първо, много военнослужащи офицери и сержанти ще останат без работа. Второ, това дава образование и някаква професия на десетки хиляди хора. Отговорът, знаете ли какъв беше? Какъв? Ти знаеш какви имоти имате. Това бяха... Така се разруши Организацията за съдействие на отбраната, ОСОТО. Оказва се, че те имат имоти по морета, по язовири, по планини, почивни бази, тренировъчни бази. Всичко това, което гледате и по Пампорово, и по Стара планина, и по Боровец, една част е върху такива имоти. За да ги ограбят, ги разтуриха. Без да се мисли какъв ще е ефекта. После говориме защо имало неграмотни хора от етническите общности, защото циганите в България не работят, не искат да работят, защото някой да ги научи. Те не ходят на училище, като няма и казармата, в където няма искам, няма не искам, запълват и дупките в образованието, да можеш да четеш, да пишеш, да си нормално комуникативен човек и ти определят професия, която научаваш, за да можеш после да си изкарваш хляба.
ти ставаш маргинал, ти ставаш един асоциален тип, който чака държавата да го храни. Адекватно ли беше реакцията на президента Румен, който беше броени минути по-рано преди инцидента на място? Аз гледах вчерашната му реакция. Той беше в авиобаза Граф Игнатиев да лети на един от самолетите, F-16. F-16, да. Но вчера неговата реакция беше адекватна, защото наистина не може политиците да решават проблемите в армията по начина, по който решават проблемите помежду си като политици. Говорим за все пак за главнокомандващ. Говориме все пак за командир на военно-въздушните сили. Да. Защото помните, че един политици, един бивш президент и един бивш министър поискаха оставките на командира на авиобазата Граф Игнатиево, генерал Русев, и командира на военно-въздушните сили, генерал Петров. Трябва да поемем отговорност в този случай. Първо трябва да видим каква е причината. Според вас каква е? Не мога да ви кажа. Има два варианта, всъщност. Даже три варианта. Единият е погрешни команди, при изпълнението на които се стига до този инцидент. Да, тогава трябва да има оставки. Точно така. Тогава този, който е подал грешната команда и е стигнал до това, трябва да си носи отговорността. Но има още два варианта, които не са за изключване. Грешка на пилотите или техническа неизправност. Това може да излезе, когато черната кутия бъде разчетена. Вие познавахте ли тези летци, които загинаха? Да, даже познавах ги. Те всъщност не са от авиобаза Граф Игнатиев. Те са от другата авиобаза, Долна Митрополия. Даже старшия лейтенант Дункин, аз съм човека, който му е връчил пагоните. Той в 20-та година по мое време завърши военно-въздушното училище. Апропо това военно-въздушно училище аз го възстанових. То беше закрито 17 години, не съществуваше. И той беше от първия випуск, които завършвайки го, взеха дипломи. Аз съм връчвал и пагоните, и дипломата. И заповедта за разпределение, къде ще служи. След това съм ходил в авиобазата. Той беше един наистина и като човек симпатично и отворено момче, но и като летец с надежди. Както това, което чувам като негово развитие във времето, когато аз вече не съм бил министър, наистина се очертавал като една от добрите надежди в българската авиация. А другия майора, него също го познавах, но той е от по-преди на служба в армията. Техниката. За нея може ли да говорим случай? Може да говорим и то всъщност тук е проблема. Проблема е в техниката. Защото, пак казах, 35 години се разграбва имуществото на армията. Последните 2 години и половина се подарява на Украйна. Нали, в името на някакви хубави, благородни, евроатлантически цели звучат добре, но няма нищо общо с истината. Не се отделят необходимите средства за ремонт на техника. Сега слушам разни набедени експерти, които ми обясняват как тези самолети били стари, затова е проблема. Пълни глупости. Не е това проблем. Един самолет има живот 40 години. Тези самолети, които още не са дошли, но ще ги придобиеме, дай Боже, един ден, F-16 Block 70, ще имат живот 40 години. Ти просто трябва да поддържаш тази техника, да сменеш двигателите, да им правиш основен ремонт, да модернизираш електрониката. Това не се ли прави? Това се прави, само че се прави на парче. Ще мога да ви дам примери. Значи, и това не струва много пари. По мое време, аз като станах военен министър, заварих точно тази авиобаза, Долна Митрополия, в която всъщност летяха 2 или 3, ако не ме лъжа, максимум бяха 3 самолета, Л-39. Това са учебно-бойни реактивни самолети, които, както за обучение на пилотите, всъщност това е самолета, на който младия пилот, след като се научи да лети самолет, това е реактивният самолет, на който той се приучава преди да се качи на МиГ-29, на Су-25 или, дай Боже, един ден на F-16. Това е реактивният самолет, на който вече в по-горния курс в военното училище той се обучава. Но тези самолети могат да бъдат използвани за водене на бойни действия. Разбира се, те носят много по-малък товар. Те носят около, ако не ме лъжа паметта, 1 тон бомби, ракети и така нататък. Но това са учебно-бойни самолети. Имахме по мое време 12 такива самолета. Летяха 2 или 3. Другите ги бяха зарязали. Всъщност във времето необходимото количество самолети, които трябва да летат от Л-39 е 8. Другите могат да се ротират. 8-те летат, другите ги възстановяваш, след това летат те. Но аз заварих, вместо да летат 8, летяха 3. Срещу скромната сума от 14 милиона лева,
след обществена поръчка, на която поканих и чехите и украинците. Това са двете държави, в които могат да обгрижват този самолет, тъй като той е съвместно производство. Чешко-съветско, но заводът е бил в Украина, сега се намира в Украина. Също сумата от по-малко от 14 милиона лева, 8 от самолетите летяха. На всеки един самолет двигателите му получиха допълнителен ресурс за летене 300 часа. Само че това са едни от най-натоварените самолети. Защо? Защото освен, че изпълняват задачи, на тях се учат пилотите. Един пилот, за да излезе от военното училище, той трябва да има, млад пилот, лейтенант, току-що завършил, трябва да има 50 часа на льот. Тоест, тези самолети са най-оборотните, така да го кажа, да ни разберат. Тоест, значи, ако сметнем, че на един самолет не се обучава един човек. Тоест, един такъв самолет, горе-долу, едни 100 часа ги прави на година. Тоест, за 3 години трябваше някой пак да се погрижи, да им възстанови летателната годност и да придобият допълнителен ресурс за летене. Това като не се прави, един по един те почват да отпадат. Сега те правят в авиобазите военните на своя глава някои, как да кажа, номера с цел, поддържат си сами самолетите, не отиват на заводски ремонт, правят си ги в хангарите, увеличават им ресурса с по 30-50 часа, спечелват още една година и нещо. Само, че някой трябва да извади парите и държавата трябва да го направи. Да ще дам един пример. Сега, понеже всички говорят за армията, но никой нищо не разбира от това, което говори. Преди 2 седмици министър-председател Главчев обяви тържествено как сме отделили 80 милиона да ги дадем на Украина. Сега ще ви кажа какво може да направим с тези 80 милиона за българската армия, но не е направено. Нямам нищо против да помагаш на някой, но като си свършил твоите задачки, т.е. решил си своите проблеми с твоите пари и като останат едни пари, помагай. Прави се на меценат или на благодетел. Но ти не си ремонтирал, нито поддържаш МиГ-29, нито поддържаш Су-25. С обяснението ми, то няма как те с Русия сега. Напротив, Полша може да ги поддържаш. Поляците поддържат руските самолети, които имат. И Су-22 и МиГ-29. А те имат много повече мигове от нас. Не ги подаряват на Украина или не ги зарязват в хангарите да ръждясват, нали? Добре, споменахте... Мисълта ми беше, че с тези 80 милиона, които преди 2 седмици подарихме, за 14 милиона, айде сега да кажем, заради войната цените са станали по-високи, 20-30% нагоре, но да кажем, нека са 20 милиона. За 20 милиона ще да летат тези самолети, да се обучават нашите пилоти. 50 милиона ни струваше да ремонтираме и модернизираме танковете си Т-72. Тоест щяхме да имаме за следващите 40 танка да ги модернизираме. Иначе говорим за война. Как? Тук имаше едни министри, които утре щяха да ушамарят Путин и хвали Пръцковски. Да, Москва. По мое време ремонтирахме първите 40 танка. В постоянна бойна готовност са 80. По план беше предвидено след 21 година да се ремонтират и другите 40. И казвам, ремонтират и модернизират. И мога да го кажа... За последните 35 години, че армията се неглижира, вие през тези 4, през които бяхте министър, успяхте ли да направите достатъчно за армията? Мога да почна да изборявам. Говорихме да, вие до сега го правихте това. Просто дали е достатъчно? Не е достатъчно. Нещо, което не е правено 25 години преди тебе, не мога да свърши за 4 години. Плюс това, нещо, което е един ресурс, който не е влизал всяка година по-малко, но достатъчно, изведнъж няма как да го осигуриш. Но ето, примерно ви казах, от 15 МиГ-29 трябва да летат 8, летяха 2. От Су-25, от 14 бяха по това време, по мое време. Казвам бяха, защото падна преди година и нещо един. Слава Богу, без човешки жертви. Летяха 2. Ел-39, 2 или 3. Най-добрите щурмови хеликоптери, които и днес се използват във войната. Аз говоря за техника, която се използва в днешната война в Украина. МиГ-29, Су-25, танковете Т-72, Ми-24 хеликоптерите и Ми-17 хеликоптерите. Всичко това по мое време беше възстановено. Летателната му годност беше възстановена и летяха. Когато беше сключен договор за F-16, тогава имаше доста нападки, че ще ги получим години по-късно. Напротив, в договора беше записано първите 2 самолета, много ясно и категорично, договора съм го подписвал аз. Да. В договора беше записано, американската страна се задължава до края на 2023 година, т.е. до миналата година, да достави първите 2. Вторите, т.е. останалите 6,
трябваше да пристигнат до края на 25-та година. Сега, доколкото виждам, още 21 година, първият служебен министър, който ме смени, който нищо не разбираше от армия, защото беше дипломат. Стана военен министър, защото имал късмета на времето да работят заедно с тогавашния служебен министър-председател Стефан Янев. Стефан Янев като военно аташе във Вашингтон, а този като служител в посолството. Служебното правителство е прецакало нещата с F-16. Така не знам какво се е случило, но беше подписано споразумение, с което ние се съгласяваме първите самолети да ни бъдат доставени 2 години по-късно, а другите до 28 година. В крайна сметка, кога да очакваме следващия? Не мога да ви кажа. След това се изредиха още 5 души министри, могат да са подписали всичко. Но парите са платени. Не са платени, тук е разлика. Освен ако нещо не се промени. По договора, който аз подписах, парите, това са 2 милиарда лева, са преведени, и това е официално по договор, са преведени в гаранционна сметка в банката на Американския държавен резерв. Тази сметка обаче пари могат да се теглят само с подписите на двамата военни министри. Когато започне изпълнението на договора, ти доставят първите 2 самолета, плащаш. За 2. При всяка следваща доставка плащаш. Ако има забавяне, върху тези пари там тече лихва. Горе-долу беше изчислено, че горе-долу 10 милиона долара е лихвата на година. Дали това е променено? Не знам. След това, защото, както виждате, вече за тези неща не се говори. Само, че сме се отказали да получим първите 2 самолета, 23-та година, 25-та година, Аллах Кирим, както се казва. Дойде нещо, не дойде. Добре, в разгара сме на поредната предизборна кампания. ВМРО ще участва самостоятелно на тези избори. Говориш се за коалиция или поне някаква вид форма с величие. Вярно е това? Имаш ли разговори поне? Не, с Ивелин Михайлов се запознахме още в февруари месец тази година. Разговори имало, но това, което се пишеше, беше доста тенденциозно. Едва ли не, че сме се били разбрали ВМРО, Величие и партията на Васил Божков. Да. Такова нещо въобще не е имало. А с Божков разговори имали ли сте? С Божков сме пили едно кафе и това е. И то, точно след като се появиха тези публикации, той се обади и каза, ще правим ли коалиция, защото чета по вестниците. И той изгледа в някакви сайтове. Така че такива... То понякога едно кафе е много решаващо. Както виждате, не е решаващо, защото моята идея винаги е била и успяхме да я реализираме 2014 и след това 2017 година на изборите, да се консолидират и е нормално да се консолидират партии, които имат някакъв общ профил. Партии, които имат общи разбиране за това как трябва да се решават проблемите. Общи каузи. А не да събираме да правим сбироток от партии. Едните занимават с бизнес и ги интересува едно, другите другото. Това става тролюби вече. Българите се изпонагледаха последните 20-30 години на подобни коалиции тип тролюби вече. Така че аз винаги смятам и за тези избори смятах, че е правилно и нормално да се консолидират няколко формации, които имат патриот. Божков, дали е правилното? Може би щяхте ви да бъдете като ролята на ПП да го изперете. Не сме водили такива разговори. Моята идея беше партии като Величие, има една друга партия Свобода, което на бившия Павел Чернев, който също беше така в годините наш съратник. Хора, които и плюс представители на гражданското общество. Като казвам гражданското общество, хора, които имат национално, патриотични, консервативни разбиране за бъдещето на България. Хора, които са против джендър идеологията и нейните проявления в българската политика. Хора, които смятат, че суверенитета на държавата е по-важен от лакейството и раболепието. Описвате Възраждане. Не, напротив, не описвам Възраждане. Те са, поне за това се борят. Така обявяват. Те се борят за егото на своя лидер, всички го знаем. Не искам да говоря за човек, който от 17 години ми е бил подчинен и съм му плащал заплатата, защото не е коректно. Но там... Но той е водеща фигура в момента и е в парламента. Така е. Но всичко е временно в този живот, защото в края на краищата не може една политическа формация да се изгражда само и само да обслужва егото и амбициите на своя лидер. То не беше Мераци да става президент, какво ли не. Вие бяхте кандидат за президент. Аз съм бил кандидат за президент, ама тогава, когато бях кандидат за президент, бях трети в класирането. Така е, да. И точно поради тази причина, и тогава успяхме да консолидираме патриотичните и националистически формации в България. И точно това е една от причините, поради които аз съм въздържан да критикувам днешния президент Радев. В край на краищата на тези избори той ме победи. За разлика от други, които не е, според мен трябва да има някаква нормална етика в този живот. Не е нормално този, който те е победил, казваш му честито
и продължаваш напред. Не е нормално да търсиш начин да го уязвиш, само защото те е победил. Ами така са решили хората. Това е политиката. Добре, и в крайна сметка явявате самостоятелно. Трябва да ви кажа, че сега в четвъртък окончателно ще вземем решение, защото не малка част и от нашите симпатизанти, от много хора, които винаги са ни помагали, говоря структури от гражданското общество, такива неправителствени организации, задават въпроса, има ли смисъл да се играе в един нареден матч, при който с машинките, ала-бала с машинките. Кой го е наредил този матч? Как кой го е наредил? Бойко Борисов, Пеевски, посолствата. Виждате, че 8 пъти правим избори, само и само да се направи правителство, което да обслужва едни външно-политически интереси. Това не е ли ясно? И не случайно, както забелязвате, Бойко Борисов прави едни пируети, които показват много ясно за хората, които го познават или са следили внимателно неговата политическа дейност, че и след тези избори няма да има правителство. Бойко Борисов ще чака кой ще е новия стопанин на Белия дом. Вие също го познавате добре, бяхте на 4 години вице-премиер. Точно така, точно поради го познавам, казвам какво ще се случи. Той ще изчака кой ще влезе в Белия дом и ще си нагласи играта според новия си началник, защото той е един от политиците в България, които обичат да казват, че имат началници. Тогава той беше премиер, вие вице-премиер, а след като той има началник, значи все пак и... Да, аз нямам началници. Защото има една известна разлика в парламента и в правителството. Ние бяхме коалиционни партньори. Зад мен имаше 27 народни представители в парламента. Без тези 27 народни представители нямаше мнозинство. Нямаше да има бюджет, нямаше да има програма за изпълнение и така нататък. Така че въпреки всичките задкулисни номера, които той и ГЕРБ ни извъртяха, все пак имаха не едно, а 3 на ум. То не бяха она измишльотина с паспортите. То не беше удара след това срещу Нено Димов, който беше... Това измишльотина ли беше с абсолютно измишльотина? Батехари. Да. Абсолютно измишльотина, ще ви кажа защо. Защото всъщност не Агенцията за българите в чужбина издава паспортите. Паспортите се издават в Министерство на правосъдието. Има междуведомствена комисия, която се ръководи от заместник министър на Министерство на правосъдието. Вътре са представители на ДАНС, на МВР, на Външно министерство. Агенцията за българите в чужбина не издава паспорти. То е елементарно. А накрая указите ги издава вице-президент. Само, че тогава, знаете ли, това беше работа? Тогава пишеха на Запад поредния доклад за борба с корупцията в България. Бойко много обича да го хвалят в Европа. И трябваше да удари някой. И кого да удари? Няма да удари неговите. А там скандалите вряха всеки ден, си спомняте. Ще удариш някой, от който нищо не зависи и ти е приближен на твоите коалиционни партньори. Апропо, Батехаро, за който споменавате, не беше кандидатура на ВМРО. Дори аз бях вице-премиер, но не отговарях за българите в чужбина. Но, понеже от двамата вице-премиери, аз и Валери Симеонов, беше видно, заради това, което явно правех в армията и се забелязваше в обществото, че моят рейтинг скача. По едно време даваха втори, трети по рейтинг в правителството. Бате не ги обича тези работи. Тоест Бойко ви е ударил заради висок рейтинг. Той удари първо, за да си напише, да може на Запад да напише, ето вече има реална борба с корупцията по високите етажи. А пък и в един куршум два заека удряш си коалиционния партньор, като през медиите, които ти контролираш, през твоя пиар, който ги командва и до ден днешен, защото така наречените национални медии, национална телевизия, BTV и нова телевизия, те се командват от пиара, как се каже, Севдалина Арнаудова. Всички го знаят това нещо. Всички. Удряш коалиционния си партньор и си измиваш лицето на Запад. Само, че знаете ли какво се оказа малко по-късно в разследването? Да, намериха едни пари, но знаете ли къде ги намериха? Къде? Секретаря на Агенцията за българите в чужбина, който е кадър на ГЕРБ от предишното правителство. Обаче, той бил защитения свидетел. Тоест, техният човек натапя началника си, този човек го арестуваха, големата шумотевина, нали? Само, че се оказа, че май парите не ги е вземал Батехаро, а ги е вземал секретаря на агенцията, някакви дребни сумички, но там намериха пари, а не при него. Само, че този човек му разсипаха живота, здравето, 8 месеца в карцера, разбиха му семейството, жена му се разведе с него, убиха му бизнеса, защото човек имаше някаква нормална частна фирма, която си плащаше данъци в годините назад и го фърлиха на улица. Това е бате Бойко. А също с Нено Димов, не ли същото?
Нено Димов... Това не го ли знаехте по време на управлението? Тези неща ги научаваш, движение. За 4 години няма как да не сте ги разбрали. Научихме ги. Ама ги научихме по трудния начин. И като му кажа, защо ги правиш тези? Айде да не кажа какви работи. А защо не напуснахте коалицията по-рано тогава? Защото все пак бяхме коалиция от 3 партии. Едната си и тръгна той казва, едната не си тръгна, никой не си е тръгнал по-рано. И тук всъщност интригите, които бяха създадени между НФСБ и Атака, нали, почнаха едни публични скандали, пак бяха под негово въздействие. Накове Волен Сидоров срещу Валери Симеонов, след това фане Валери Симеонов и го накове като срещу Волен Сидоров. И вика, го правите се, аз не знам. И аз играех ролята на синя каска. Същото беше и с Нено Димов. За да скриеш своите министри, които откраднаха министри на регионалното развитие, 2 подред реализират един проект за подводен ремонт на язовир Студена. Когато се оказа, че всъщност те не са правили подводен ремонт, а са източили язовира, ама есента няма вода и дойде водната криза, кого ще арестуваме? Арестуваме министъра на екологията. Защо? Той не отговаря. Това е към Министерство на регионалното развитие, за да скриеш твоите хора. Тогава не говорихте ли? Тогава унизителното беше, че когато това се случи на един съвет, аз не знаех естествено какво ще се случи, на един съвет по Конституционен съвет по национална сигурност при президента. Гледам го, нещо си пише на СМС-а. В момента, в който свърши съвета, аз получавам, отивам, аз си го вземам моя СМС и получавам съобщение какво се е случило. Той изчезна като дим. След това 3 дена не си дигаше телефон. Говорите за Бойко Борисов. За същия говоря. Добре, така че искам да кажа, вие ме питахте какво ще случи. Нищо няма да се случи. С хора, които имат началници в чужбина, защото им ги държат за един нежни части в долната част на тялото. Националистическите партии има едно такова твърдение, че те пък от Русия получават финансиране и заповеди. Вижте сега, някой може би да. Има ли такива? Има. Кои са те? Сетете се сами. Като гледате риториката и действията във времето назад, може да се усетите лесно. Кои са били те? Дали финансиране, не знам, но обещания със сигурност, потупване по работа със сигурност. А ВМРО? ВМРО, както виждате, в своята дейност не е обслужвала нито американските, нито руските интереси. Като министър подписахте договор, за който дадохме милиард и дал на САЩ. Обаче. Дадохме 2 милиарда лева. 2 милиарда лева. Тогава обаче имаше обществена поръчка и бяха поканени 4 фирми. Eurofighter. Те ни предложиха втора ръка самолети на по-висока цена. Грипен, които ни предложиха самолети, които с по-малък обсек на действие и носят по-малко оръжие, с малко по-ниска цена, но там имаше друга вратка, част от електрониката е американска. След което американците извъртяха с шведите един номер. Американската фирма Boeing отиде и направи инвестиция в същия този завод на СААП за 4 милиарда долара. Шведите затова дадоха такава оферта, че да спечелят американците. Какво да спечелят от България? Шеха да спечелят с 200 милиона лева. Но в другото получаваш инвестиция за 4 милиарда долара. Така че и в външните игри има. И всъщност се оказа, че най-добрата и ценова и техническа оферта е на F-16. Затова спечелиха F-16. Въпреки това година и 2 месеца водихме преговори и разговори. А вторите 8 самолета бяха купени за 1 месец. Нали? И е това на по-висока цена. Казвайки за партията, която обслужва руски интереси, притеснявате ли се да докажете, че това е Възраждане, защото за тях намеквате? Не са само те. И във времето назад. Да, говорим за сега от актуалните партии. То е видно, че обслужват руската теза в геополитиката. Руски проект ли са? Не са руски проект. Не са руски проект, но във времето, и това го знам вече като вице-премиер по сигурността, бяха забелязани. Защото ние по отношение на Русия, и аз и сега казвам, тази война в Украйна не е българска война. Ние няма нужда да даваме нито оръжие, нито пари, а още по-малко да ни набутват да воюваме в една чужда война. Ние нямаме място там. Това на практика е една война между Щатите и Русия и това е сблъсъка на територията на Украйна, от която, за съжаление, украинците плащат кървавата цена и разрушената инфраструктура като допълнителна загуба. Руснаците също дава жертви, но това не е битка за някакви права и свободи на този или на оси. Това е битка за геополитическото разпределение на света. Защото Китай, Русия, Иран и все по-очертаващия се като фактор на този етап само в икономиката БРИКС говори за преразпределение на
зоните на интереси в световен мащаб. Буквално до преди 2-3 години щатите бяха единствения хегемон. И това им харесва. Те не искат да изтърват цялата тази ситуация, в която те управляват света. Това е битката. Това обаче не ме прави русофил. Защото вие русофил или русофоб? Не, аз не съм русофил и русофоб. Аз съм български националист. Ако ме питате коя от държавите, в която сме имали исторически отношения, ми най-симпатична, ще ви кажа откровено Германия. И това е една държава, от която ние сме учили много. Не само, че сме били съюзници в 2 войни, но и ред семейни причини. Сега ще направят паралел с Джон Баски и Хитлер. Няма значи Хитлер, аз казах 2 войни, не казах само втората. Буквално до идването на Шолц на власт, който разсипа германската икономика и през тази светофарна коалиция с червени, жълти и зелени, разсипа и икономиката на Германия, разсипа и морала на германците. Защо един Кол не беше ли добър политик? Той постигна нещо, което Хитлер не можа да постигне с война, обединението на Германия. Нещо, за което Германия води преди това няколко войни. Първата световна война, преди това френско-пруската война. Добър сте в историята, но се върнем на настоящето. Искам това да кажа, че не съм нито русофил, нито русофоб обаче. Смятам, че България трябва да си гледа прагматично интересите. И когато може да купуваме ефтин руски газ и ефтин руски нефт, няма нужда да купуваме пак руски газ и руски нефт през фирми посредници. Ще ви дам един пример. Буквално вчера го четох, до края на юни месец, Западна Европа е закупила руски горива на стойност 2 милиарда за 6 месеца, 2 милиарда евро. Ние също ползваме руски горива, т.е. и енергоресурси, газ, нефт. Само че този път не идват по директен договор с руснаците на цените, които бяхме договорили, които бяха що-годе нормални. Да си плащаме комисион. Плащаме комисионните на едни фирми, които ни продават пак същия руски газ. Това двуличие на кого е необходимо? На европейската олигархия и на българските олигарси, които държат тая далавера. Защо трябва български народ? Давам ви просто пример. Когато Кирчо и Кокорчо направиха далаверата с гъста, аз бях първия, който излезе и извади фирмата, чрез която ще минава, цената на която ще минава. 100 милиона лева на месец ни струваше внесената пак руска газ през посредник. 100 милиона лева повече. На година това са 1 милиард и 200. Това са едни пари, които всъщност ги плащаме ние всичките. Плаща ги обаче, за съжаление, и българската икономика и индустрия, която оскъпява продукцията си с по-скъпата газ, която ползва. Защо трябва да го правим? Защо трябва да сме двуличници? Ползваме руска газ, ама нямаме директни договори с Русия. Както един мой предшественик, министър на отбраната, каже, аз никога не съм сключвал договори с РСК МИГ за обслужване на миговете. Аз бях първия, който сключи директен договор. Министерство на отбраната, т.е. държавата България, с държавното предприятие РСК МИГ. Какво мислите за исторически парк? Преди това всичко е минавало през по 2 фирми посредници. Може да прецените дали това се отразява на цената, тя да падне надолу или да се качи надолу. Сигурност. Какво мислите за проекта Исторически парк? Мисля, че аз съм ходил 2 пъти и то по покана на Ивелин Михайлов. Мисля, че това трябваше да направи държавата. За съжаление, държавата обърна музейното ни дело в приют на хора, на наши хора. Притеснява ли всичко, което излезе като факти, като обвинение за тези хора, които са дали пари, се оказа пирамида? Вижте, като гледам много от тези хора, които са инвеститори, там и са инвестирали кой 60, кой 100 хиляди нагоре лева, излизат и го защитават. Не всички. Не всички. Голяма част от хората са загубили парите си. Той нищо не е загубено, защото проектът съществува. Друг е въпросът дали обещаните им печалби в тези размери големи, които звучат безумно. И на мен ми струва малко нереалистично. 2 милиона туристи на година. Тоест това прави ли го лъжец? Не бих казал, че го прави лъжец. Когато обещаеш такива посетители и такива печалби, говорим за милиони и милиарди. Вижте, това е същото дали ще участвате в някакъв друг фонд. Дали ще участвате в някакъв фонд, дали ще внесете парите в някаква банка, която ви общава по-висока лихва и накрая гръмва, примерно. Но това не е пирамида. В никакъв случай проучвал съм нещата. Може би нереалистични обещания за високи печалби са подмамили някакви хора. Но факт е факт. Вие бихте ли инвестирали в подобен проект? Аз по принцип не инвестирам в нищо. Не бих инвестирал. Като ви слушам, поне защитавайки го, може би отивате към коалиция. Ще ви кажа защо го защитавам. Защото трябва да има трябва да има някакъв морал в този живот. Кои го нападнаха? Нападна го Костадинов. Същия този Костадинов, който е бил на неговата трапеза, така да се каже. И той го е финансирал
правил му интернет рекламата години наред. Самия Костадинов за него се изказва как той е най-великият, това е най-великият проект и така. И когато го вижда, че му е политически конкурент вече и влиза в парламента, комисия да го разследва. Затова го защитавам. Защото не може политиците да използват властта като бухалка срещу конкуренцията си. Не ви ли притесняват, че Ивелин Михайлов е използвал или по-скоро е въртял някакви схеми с кметовете от ГЕРБ? Вижте, първо, по закон, ако някой е въртял схеми, които са извън закона, си носи отговорност. Ако някой, който е въртял политически схеми с кметовете на ГЕРБ, също хората трябва да го знаят и да преценяват. Аз говоря по принцип, проектът Исторически парк е там на место. И той наистина не е както много други такива проектчета, които бяха правени в много по-малки мащаби от стереопор или от картон. Имаше и такива, помните, крепостта на Кракра над Перник беше от стереопор. Само, че бяха изхарчени пари, всичко това, дъжда и слънцето за няколко години го унищожават. Това е факт. И е монолитно построено. Пак казвам, като отидох там, това ми хареса. Гледаш славянско селище, тракийско селище, тракийски храм. Едно към едно копие на всички тракийски могили на царете. Храмове. Направено е. Средновековна крепост. Хвана мят за друго, че това трябва да го направи държавата. И то не да го прави на някакво место, което не е свързано исторически с някакви събития. Ние имаме Плиска, Преслав, Мадара. Управлявахте 4 години, господин Каракачанов. Можеше да помогнете. Кое е по-напред? Министерството на туризма беше част от коалицията. Той е част от Министерския съвет. Аз не съм нито министър на туризма, нито на културата. Министър на туризма беше част от коалицията. Не, министър на туризма беше част от правителството. Николина Ангелкова не е била... Говорим за след това. Това беше последните 8 месеца. Но, пак казвам, това е проблема. Аз моята работа, изброих ви, моята работа съм си я свършил за 4 години като министър на отбраната. Извинявайте, но за първ път тогава се правеха закрити заседания в парламента, на които службите докладваха за нивото на проникване на ислямския радикализъм. Тогава за първ път започна да се говори за семейно подоходното облагане. Всички тези неща се случиха, въпреки съпротивата на ГЕРБ. Случиха се. В Закона за доброволната военна служба не приеха да има редовна военна служба, сега ги слушам. Ето в Сърбия сега ще има задължителна казарма. Трябва ли в България да има? Задължително трябва да има. И то не е въпроса само да има. Там ще бъде за 70 дни, ако не се лъжа. България колко трябва да бъде? Не. За Сърбия не знам колко ще бъде и това няма значение колко ще бъде в Сърбия. Аз ще ви дам примери. Примерно в една Австрия, която не е член на НАТО, но е член на Европейския съюз, се намира в центъра на Европа и не граничи с държави, в които има военни конфликти. Военната служба е задължителна и е 9 месеца. А австрийският парламент от последните 2-3 години обсъжда дали да направи 12 месеца. Дания, Финландия, Швеция, Норвегия имат набор на военна служба. Гърция и Турция да не говорим. Според мен, между 6 и 9 месеца е разумният срок. Възможно ли е да се да не е възможно? Ето ще ви дам пак един друг пример с цифри. Най-малкото, че казармите вече ги няма. Казармите като сгради. Напротив. Има ги казармите, тези, които са необходими. Ще ви дам примери. Аз бях разработил проекта последния начин. Във военните училища, които бяха в Долна Митрополия, Велико Търново, бившото в Шумен и във Варна, на времето имало по няколко хиляди курсанти. Сега са по няколко стотин. Там имаш достатъчно изграден жилищен фонд, който само трябва да се обнови малко. Нови дограми. Но няма да е достатъчно, ако тя бъде задължителна тази служба. Напротив. Аз съм го изчислил. 52 хиляди са хората, между 50 и 52 хиляди са гражданите на Република България, които всяка година навършват пълнолетие. От тях половината са жени. Да. За жените предвиждах службата да бъде доброволна, ако желаят. За мъжете остават 26. Като вземете едни около 20% хора с заболяване, с диоптри, с наднормено тегло и така, извадете от 26 хиляди 20%, това прави още 5 хиляди, значи отиваме към 21 хиляди. И като сложим и тези, които имат връзки, за да се Не. Това е друга тема. Като сложим обаче неграмотните, и те няма да влизат. За тях бях предвидил друго. Двоен срок на служба, но трудово-образователна повинност. Работене, професия и наваксване на образованието. И горе-долу се падаха на година около 15-16 хиляди човека. Ако ги разделим на два срока по 6 месеца, първи влизат тези, които ще учат, влиза септември, излиза юни в следващата година. Тези, които не са студенти или не учат, влизат във втората смяна, така се каже. Изчислете го, това са по 8-9 хиляди човека максимум на влизане.
Тогава проекта струваше около 100 милиона лева да възстановим сградния фонд в тези 3 бивши военни училища, школата за запасни офицери в Плевен. Има и други поделения, които съществуват и сега имат действаща войска там. Защото ти не можеш да ги отделиш, трябва да са при действащата войска. Това ще струва 100 милиона лева. Ние не ги дадохме, защото ревнаха. Ама как? 100 милиона много е. Какво ще кажат майките, какво ще кажат те, какво ще кажат не. Добре. Само, че дадохме 100 милиона да строиме в безмер база, в която ще има 2500 американски и всякакви други натовски войници. Извиняйте. Значи ти не даваш 100 милиона за своята армия, да обучиш своето население, защото утре, ако стане световна война, а май натам ни бутат, американците няма да защитават тебе, те ще защитават себе си. Казвате международно строителство, на финала вече да коментираме и сараите. Вие влизали ли сте в сараите на Доган? Влизал съм единствен път, далечната 2005 година, когато беше направено правителство на тройната коалиция. Тогава, по покана на БСП и на ДПС, тогава ние имахме 14 депутати, ако не ме лъже паметта, това беше 2005 година, ни предложиха да направим коалиция и на мен ми предложиха поста министър на отбраната. И аз им отказах. Това е бил единственият път 2005 година на официална среща. Какво видяхте тогава в сараите? Ние бяхме в тази част, която е... Представителната. Не, която е кръчмата. Значи България били сте в кръчма с Доган. То да се каже в частната му столова. Макар че тата е една маса, която събра тогава някъде към 15-16 човека. Алкохол имаше ли тогава? Тъй като, не говорим за вас, тъй като в предходен гост разказа за зависимостта на Доган. Не видях някой да е въздържател. Всички си пинаха. Не знам някой да е въздържател. Аз също не съм въздържател. Сега вече за количествата не съм гледал колко изпил, но това, което гледа го предаването, действително отдавна е известно, че Доган прекалява с, как да го кажем, концентрата ли, с силните питиета, или как да го кажем, не знам, с алкохола. Само с това ли прекалява? За други неща не знам. Преди това съм го виждал сигурно 10 години. Не, всъщност имаше един период, с който той идваше в парламент. И тогава съм го виждал. Даже един път сме пили кафе в парламентарното кафене. Тоест аз Доган на практика на живо съм го виждал, може би 93-4 година. След това в онея години, края на 20 век в парламента, който бях станал вече млад депутат и третия път на живо. Говоря за на живо иначе. Но тази легенда как Доган спасил етническия мир, как Доган едва ли не трябва да му целуваме краката, че спасил България, няма такова нещо. Това беше една схема на тогавашната партия, БСП, БКП-БСП и на тогавашните служби. Службите, убеден съм, бяха разработили схемата, наистина мислейки за национален интерес. Защо? Това беше времето възродителния процес. Имаше страшно напрежение между в смесените райони, особено между българи и турци. На турци, на които и бяха взели имената, не бяха доволни от това и то съвсем разбира. Тоест Доган е проект на службите? С 100% е проект на службите. А на българските или на руските? Слушах тези твърдения, не мога да ви кажа дали е на руските, но определено е на българските. Това, че са го подготвили за нелегал, т.е. уж да емигрира в Турция, там да работи за нашето разузнаване, е факт. Пише го и то е документирано. Но това няма нищо лошо. Един български гражданин да го изпрати в чужда държава да служи на държавата, в която е роден. Това не е престъпление. А тук, извинявайте ме, сега службите не обслужват ли партийните? Държавна сигурност бяла лоша, защото обслужвала интересите на БКП. Напротив. Да, но 70-80 години обслужваше повече интересите на държавата. А имаше специален отдел, който следеше партийната номенклатура. Също следял аз това нещо, го чета после, за безобразие, корупция и така нататък. Включително децата на Тодор Живков са наблюдавани да не прекаляват. И вие и Доган сте така сред най-активните участници в прехода, т.е. сред политиците. Аз тогава бях студент. 1991 година съм се дипломирал. Просто пред очите са ми минали. Той как забогатя толкова много и кога? Имате ли? Не мога да ви кажа. Само аз съм бил 3 пъти депутат и 1 път министър. Мога да ви кажа, че с заплатата на депутат и на министър не можеш да си направиш не сарай, ами 3 сарая, не можеш да си направиш 3 апартамента. Говоря с законните пари. Тоест, всъщност, след като се разпадна държавата и след като разпаднаха и службите за сигурност, защото те бяха умишлено унищожени,
за да не пречат на голямата далавера. И то бяха унищожени от собствената си партия БКП, а не от хората по площадите, както някой си мисли. Имаше едно в зала Георги Кирков, сега е в новия парламент залата. Имало е, аз не съм присъствал, чел съм го, събрание, на което Лилов и Луканов събират почти целия офицерски състав на Държавна сигурност и почват да им скачат. Вие, вашите ръце са омазани с кръв, вие свалихте партията, вие направихте възродителен процес. Тогава стават една група достойни офицери, която не ви ли е срам. Конституцията все още има член 1. Това е 90-та година. Януари или февруари. Буквално няколко месеца след преврата срещу Тодор Живков. Не ви ли е срам? Имаше член 1. Вие командвахте, не изпълнявахме. И тогава достойните хора напуснаха. След това службите ги закриха. Преименуваха службата в служба за защита на Конституцията. Една част от тези хора влязоха в бизнеса. Какво правят? Виждаме сега, че се опитват да се заиграят отново с етническата карта. Възможно ли е такава игра? Възможно е. Възможно е, защото смесените райони продължават да си бъдат смесени. А опасно ли е това? Как да не е опасно? Това може да взриви държавата и може да даде повод на съседни нам държави да се намесят директно в нашите вътрешни работи. Кого визирате? Визирам Турция. Ердоган, той се изживява като баща на всички турци. В външната политика на Турция, и това не го казвам Сукор. Лошото е, че България не защитава българите. Примерно в Македония остава да ги бият и да ги тормозят скопските власти. Ердоган винаги в международните отношения, в междудържавните отношения, ако в дадена държава има турско, мюсюлманско или тюркско, не Турция, тюрки, население, го поставя като приоритет. Не случайно и в Сирия отиде заради така наречените туркмени. Официално отиде заради гъста, естествено. Не случайно поставя като приоритет отношенията с държави като Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, които са с тюркски народи. Не турци, тюркски народи. Както славяните си приличат, така и те. Това ли е край на Доган? На Ахмед Доган ли? Да. Мисля, че да. Защото той няма нито... Това добре ли е за България? Говорим чисто политическия край, не физически. За политическия край говорим? Да. Вижте сега, той моделът Доган, той го пресъздаде. Всъщност битката е между учителя и ученика. Този модел, който Доган сега нарича, не знам си какъв и какво беше, извиняваме, само до преди 2-3 месеца той наричаше Пеевски феномен. Обявяваше го за най-големия гений в политиката. Всъщност... Може би се оказа прав. Ще видим от изхода на битката. От тази битка всъщност никой няма да спечели. Говоря от двете крила на Пеевски и на Доган. Доган не трябва да се прави на света вода, не напита и на монахиня, защото на практика той въведе този олигархичен, той вкара олигарсите в политиката. Зад него стояха Илия Павлов и много други олигарси и той прокарваше техните интереси в политиката. Техните интереси беше да разграбва държавата. Според вас това трябва ли да продължава? Не трябва. Въпросът е в техния сблъсък, защото все пак става въпрос за сблъсък между едното крило, което преобладават българите, около Пеевски, другото крило на ДПС, които преобладават турците. Това дали няма да прерасне в един междуетнически сблъсък. Тук е голямата опасност. И в тази ситуация, в която напрежение на етническа основа имаме в Косово, имаме в Босна, там проблемите клокочат от години, те не са спирали. Имаме войната в Близки изток между евреи и араби. От друга страна, конфликта Русия-Украина. Някои от големите световни сценаристи, тук не казвам Ердоган, другите световни сценаристи в този глобален геополитически сблъсък, дали няма да преценят, че още едно конфликтче тук, в една слаба, незащитена, рядко населена и застаряваща държава, няма да им свърши някаква работа. Това е опасността, когато българските политици, заради алчността си и битката за кокала, създават ситуация, в която външни фактори могат да се намесват в нашите вътрешни работи, за съжаление могат да предизвикат и много по-големи катаклизми. Добре. И на финала имаме ли новина, ако трябва да използваме риториката на Бареков, ще се яви ли ВМРО с Величи? Не, няма да се яви с Величи. Добре. Обсъждаме дали да се... Защото листите са ни готови и са пред регистрация. Това, което обсъждаме до четвъртък, петък, трябва да го решиме, дали си заслужава на тези избори да хвърляме организацията в една битка, която е обречена, защото парите на олигарсите, машинките и ала-бала номерата, защото видяхме на предишните избори как се крадат гласове, как се фалшифицират резултати. В този сблъсък, дали не е по-правилно една кампания срещу абсолютно всички,
която дай Боже... Не подкрепям никого. Която дай Боже не подкрепя никого, по-радикална. В края на кращата, ВМРО в своята същина, в своята история, в своя генезис е една организация, която се опитвала да събужда масата към една по-сериозна съпротива. Това не може да продължава. Този модел на ти на мене, аз на тебе, ние да сме най-бързо изчезващи, и в същото време да се превръщаме в най-бързо изчезваща нация, в най-болната нация, в най-мигрираща нация, в най-икономически разбитата държава, това не може да продължава. И хората, ако не го разберат, просто нищо няма да се промени. Тези, които мразиме, ще продължат да ни управляват. Това. Благодаря ви. И аз ви благодаря.